Европа сутрин продължава. Можете да ни слушате и на 105.6 Радио Европа. Новините сега. 10 милиарда евро дава Европейския съюз за развитие на транспортната инфраструктура и за дигиталните мрежи за страните от Западните Балкани. Това стана ясно, знаете, преди дни на срещата на върха, която се проведе в София. Беше съобщено лично от председателя на Европейския парламент Антонио Таяни. Икономическата свързаност на страните от региона беше основна тема на срещите между евролидерите от седмицата. Коментар от инженер Величко Александров, който е член на управителния съвет на Българската стопанска камара. Добро утро! Добро утро! Благодаря ви, че сте тук. 10 милиарда евро достатъчни ли са? За кои сектори? Как виждате ви освояването в бъдеще на тези средства? 10 милиарда като сума звучим добре. Така. Но ако погледнем какво трябва да се промени в средата на тези 6 държави, които представляват Западните Балкани, е твърде малко. Защото те се разпределят в три области. Едната област е транспорта, втората област е енергетиката и третата област е мобилните технологии. Само транспорта и енергетиката биха погълнали много повече от тези средства. Защото до сега тези държави са малки, всяка от тях се развива по свои планове, по свои изисквания и критерии, а свързаността на тези държави изисква много повече средства. Но това е един стимул да се планират, защото една част от тези средства ще бъдат насочени към формиране на проекти, от които могат да се доразвият чрез инвестиции от Централната европейска банка, от Международната банка за възстановяване и развитие. Така че това е един, така да се каже, един аванс към тази част от България. Достатъчен стимул ли е за държавите в техния път към присъединяването към Европейския съюз, защото и лидерите от Евросъюза по време на срещата казаха, това не е алтернатива на присъединяване, това са предварителни договори, които биха ги стимулирали да вървят по правилния начин към присъединяването към общността. Тук има две гледни точки. От една страна на Западните Балкани, от друга страна на Европейския съюз. Освояването на тези средства в добрия смисъл би и при добро управление би довело действително до добри резултати. За съжаление, ние сме свидетели в балканските страни за друг начин на разпределение на средства, които не отиват най-добрата посока и не водят до този резултат, който очаква Европейския съюз. Даже Доналд Туск попита на ден Еди Рама, защо искате да влезете в Европейския съюз? Еди Рама не беше готов да отговори. На този въпрос. Да, защото за всички е ясно, че Западните Балкани искат да влезнат в Европейския съюз, защото икономически условия в тях не водят до добри чуждестранни инвестиции. И единствените сигурни чуждестранни инвестиции могат да бъдат само европейските фондове. И всички искат да се качат на този влак, да могат да усвояват европейските фондове. Това обаче добре ли е за Европейския съюз, от друга страна, във вида, в който го познаваме в момента, а и след излизането на Великобритания, след Брекзит? Значи няма лично щастие. Европейския съюз не може да бъде така доволен за себе си сам, когато има съседни страни, които не са в добро състояние. Но Европейския съюз няма в този момент никакъв интерес към развитие на Западните Балкани. Той иска просто да подготви условията за доближаване на системите на Западните Балкани към Европейския съюз. Тоест, вие как разчитате тези думи, които бяха изречени нееднократно в София, че единствената перспектива за страните от региона е Европейският съюз, че те ще се присъединят, но трябва да изпълнят определени условия. В същото време, само преди две седмици, френският президент Емануел Макрон каза точно обратното, че за момента Евросъюза не бива да се разширява. Не е сега точния момент. Аз бих направил на асоциация, примерно, ако един спортист на висок скок ме попита, кога мога да участвам в Олимпийските игри? Кой може да му отговори, ако не той самия, когато постигне определени резултати, които могат да го допуснат до участие в Олимпийските игри? И тук в случая е така. Европейския съюз вижда много сериозни дефекти в управлението на тези малки страни. И
И като пазар не е толкова интересен, защото с ниско потребление вече границите са отворени, имат търговско споразумение, което може да се продават стоките, произведени в Европейския съюз. Аз на времето, една година след като България влезна в Европейския съюз, зададох един въпрос на важно лице от управлението на Европейския съюз. Какво спечели Европейския съюз за една година от как България е член? Да, много интересно. Да. И какво ви отговориха? Една от страните, той казва, Австрия спечели 1 милиард от приемането на България в Европейския съюз. Но ние бяхме приети заедно с Румъния, когато сме един сериозен пазар. Общо взето някъде около 30 милиона бяхме тогава като пазар. Сега тук на среща има 6 разъединени държави с много сериозни дефекти в управлението, което едва ли могат да понесат и този пазар, примерно, да доведат до една до увеличение на приходите на Европейския съюз с решението. Един друг проблем, който Европейския съюз искаше да разреши с разширението си, е извличането на грамотни кадри и работна ръка, за да може да се развива. Защото всяка една държава, за да може да се развива, тя трябва да увеличава производството, да увеличава работните места. А виждате, че има дефицит вече в Германия, във Франция, има дефицит на такива кадри. С какви икономически перспективи бяха очертани пред държавите от нашия регион по време на срещата на върха? Както видяхте, никой не се ангажира с някакви срокове за приемане на Западните Балкани в Европейския съюз. Много положително е, че ние като България имаме интерес и така водим Европейския съюз и поставяме този въпрос. Но като перспектива, безспорно, това е полезно и е безспорно, че трябва да влезат в Европейския съюз. По какъв начин биха могли да се включат в фирмите, включително и българските фирми? Имаше ли някакво участие в организирането на този форум на работодателските организации? Не бих казал. Те просто участваха като част от така работните органи в тези срещи. А по какъв начин такива срещи на такъв тип форуми, такъв тип срещи повлиява след това на интереса на инвеститори към България, например? Въобще европредседателството ни как повлия на сектор? Има ли някакво раздвижване? В кои сектори? Определено участието на България в председателството на Европейския съюз постигна много положително неща в този период. Да ви кажа, като резултат от това председателство, ние постигнахме увеличение на нашата държава, на името на нашата държава в много части на света. Включително Китай е заинтересован вече от България, което сама по себе си България не е голям пазар за Китай. Но виждайки, че тя по някакъв начин може да влияе на Европейския съюз с определени позиции, ставаме вече интересни за Китай. В това отношение, поддържайки добри връзки с Русия, ние също можем и да извличаме ползи от това председателство. Ще продължи ли тази тенденция след края на председателството ни? Ще има някаква инерция в отношенията с другите държави. Както чухте, за първи път в България ще пристигне министър-председателя на Китай, който ще пребивава 4 дни в България. И той ще проведе срещи с всички страни от Балканите тук в София. Няма да пътува към тях, а срещи ще бъдат в София. Така че това отваря нови врати. И тук е вече въпроса дали тези врати могат да се ползват, за да се навлезнат нови капитали в нашите държави. Дали ще успеем да оползотворим този шанс достатъчно ефективно и успешно?
И да се надяваме, че ще можем. Да. Много ви благодаря за този разговор, инженер Величко Александров от Българската стопанска камара, за перспективите пред страните от региона, както и пред България в бъдеще и след европредседателството в рамките на икономиката на страната и на региона на Западните Балкани. Много ви благодаря. Благодаря. Сега Европа сутрин продължава. Останете с нас.